Сега отиваме на Луна парка. Сега снимам парка. И всичко ще покажа. Значи Луна парка пак е отворил. Чувате ли музика? Малко се показа от едното пирамидата, най-високото, дето е със знаме отгоре вече. Преди беше без знаме, някакво знаме съм служил. Обаче не е на България знамето. Пък тя се намира в България, Луна парка се намира. И не е знамето на България. Как така? Преди, че са го измислили в този град ли, че е такова знамето. Пристигнахме. Ето. Ето. Най-високото. Къщата на страха отворена. Много нависоко. Ето, моето го има. Обаче е друг цвят. Малко. Обаче това е къщата на страха. Не, това точно трябва. Друг цвят. Отдолу е това, където се сяда е златно вместо синьо. И вие колко магазина светили. Да. Просто го направили друг цвят, иначе и се направи. Ма къщата това е най-важно. И че го има и това. Аз първо помислях, че го няма, защото нали беше някъде и тук. И викам, че го няма, пък той и там. Блъскащите колички вече ги няма. Как се ги няма? Аз ги видях, там са. Да, там са. Аз искам да блъскащите колички. И аз обаче ти ще трябва да караш. Защото аз мога, обаче прекалено много се блъскам. Въпреки, че се наричат блъскащи, трябва да се блъскаш вътре, нали? Ама все пак аз и така, ще ни разбира какво да направя. Не. Габи, тук с Дария бяхме. Оня път. Това е на Русия в ъгъл, обаче е наобратно. Значи бялото трябва да е най-отгоре, а то е най-отдолу. Явно са го обърнали. Кои бяха най-знаещите, най-можещи крачки назад всички? Ама да, наистина е така. Е така е правилното. А не така. Може ли да видим Диско! Аз снимам през цялото време. Може би. Тун сахур, шимпазини, бананини. Бипка, балерина. Да, и всички течия. Брейнротите. Почти всички.
Да. Гледай какво лабубо! Те са големи. Да. Има и такова. Има фуглер. Фуглери има. Мамо, има и фуглери. Айде. Уй. Фуглю. О, не са фуглери. Объркат са. О, са викали. Фуглю, аспа. Това не е вуглю. Оле, габи. Да, аз я видях. И пускащите колички е тама. До нея. Да, те бяха някъде и там въгъла. Ето я! Къщата да си. Много е яка. Ето вижте, Луна парк, На първите сме. Валентино. Луна парк Валентино. 3 звезди има само. Мале, заслужава си повече. Ето вижте. Да, ще снимаме. Ето. Май на те погледа, че го спрача просто. Ето, тук всичко се вижда просто и те по-нагоре и по-нагоре скачат. Ето е мама. Скоро тръгваме! Усещам го, защото малко се клачи и започват да светят някакви лампи. А те не светиха. Виждате ли тия всичките лампи? Ей тук, ей тия белите, и ето цветите. Много ми е яко! Ето, вижте. Всичко се вижда от тук. Просто всичко. И са вдигнем малко по-нависоко. Малко по-нависоко са вдигнем. Гледайте! Само да ни изтърва телефона, че направо ще се убия. Отдавна, че съм се качвала и малко му е страх. Па знам, че не е страшно. Не е страшно, изобщо, нали? Не разбирам какво му е страшно. И преди на другата страна беше. Там беше високото, а тук ниското. Ето вижте на колко високо се качваме. Тук е нисичко. И тук вече става високо. Вижте. Странно е да не си изтърва телефона. Да, и това че казвам, защото по някой път може и сам да се откачи. Страх не се едно сме за първи път. Сега ще ви покажа как се вижда. И от високо. Всичко се вижда, видяхте ли? Ето. И само е да не ми падне от вятъра и тази връзка. Защото така, ако ми падне самата връзка и кълъфа ще падне и телефона и телефона към се. Жал, че това върви само 3 минути. Много е студено на ръцете. Аз мога дори да съм пусната, защото не ми е страшно, ето. Не е страшно. Мисля, не разбирам какво му е страшно, тук той изобщо не е страшно. Мога да изпусна краката поне. Ма за всеки случай ще се държа, защото не се знае какво ще стане. Изглежда се едно това ще се щупи всеки момент, ма не е така. Много ме е студено. Цялата ръка ми е почервеняла. Ето как се вижда, виждате ли? О, много яко се вижда. И аз така. Все едно съм на морето на Луна парка. Сега, като се качим пак нагоре, ще видиш Габи целият град се виж. Да. Грачат папагалите. Да. И виж там горе.
Да. Аз много искам там. И аз. Обаче ме е страх малко. Даже не малко, а много. Ай то, като държиш ние си малки и се изпусим яй. Да. Уи, ние сме само едни. Ма преди това, да ви намерим, бях видяла аз, мама и тати не бяха, едно момиче само се люлееше на тазата. Никой друг нямаше, а ние поне сме две. Ама преди Габи, преди имаше много хора. Преди имаше какво? Много хора. Да, ама сега пък има повече неща за веселба. Аз много знаеш къде искам да закача още. Най-любимите ми са ми това и ей това, виж, ей това също е много яко. Знаеш колко е яко това? Ама аз искам да разкръща на всяко си време. Ама аз искам да разкръща, да искам да ми разкажа това. И аз искам обаче родителите няма да ми пускат 100%. Виж тук там. Да. Скоро спираме. То се виждате. И той доса. Защото сме много ниско и сме много бавни. Ма много е яко. Много е яко тук. Ние малко ще Да не мога да спите до вечер. ще спим. Абе, не мога да спите. Да, знаеш какви страшни работи имам. Такива глупости не. А може да пускаш? По едно нещо, бе, какво ти обещава? Нали по едно и край. Абе, ние за какво дойдохме? Аз дойдох за 2-3 неща. Пет неща не искаш? Ми поне толкова. А, Мамамо! Миле, къде се разхождаме? То няма смисъл да се разхождаме. То няма къде. Аз съм там или тука? Или изобщо тука? Няма да се. Няма да. Някоя детенца си купува автомобилето, автоматично си търси портфела, тук на много лазери се. Благодаря. Тук при нас има купено портфеле, ако някой се го търси, Къде това бе? да дойде на Томбо Лазерес. Няма. То няма. Няма малко. Няма, нищо няма. Нищо няма. Има някакво. Добре. Като сте готови.